В момента сме на метростанция Сливница, София, и се готвим да отпътуваме за Сърбия, Ниш. Пътуването на автостоп е доста тежко. Валежи не се очакват. Каквото е валяло вчера, поради което сега е доста по-плавно. Тук ще умрем, спасете ми. Като направят така, това означава няма да ви качим, защото сме таплаци. Според табелата току-що разбрахме, че се намираме на около 36 км от Калотина. Стигнем до границата, ще си вземем някаква кола, най-вероятно директно до Ниш, защото повечето ходят до Белград по него. Намираме се на няколко километра от Калотина. После, надявам се, на границата хванеме много трафик и си хванеме някоя кола за много време. То Ниш, ако не знаеш, че си в Сърбия, разбира се. да го усетиш. Да. Така, наближаваме границата, така че ще преминем на сръбска територия. И като гледам, мисля, че е време да си изключа сим картата, защото ще се смени на друг оператор, ще ме търсят и ще се набутат хората яко. Сърбия е страна извън Европейски съюз и има доста повече да се плаща. Това може би са някакви диви ябълки, но причите на мушмула, мисля, че има само един начин да разберем какво е това. 1, 2, 3. Със сигурност са ябълки. Може би сорт хайвания. Страшно кисели са все още. Въпреки че изглеждат жълти. Welcome. Сега се намираме на сръбската граница, точно между българския пункт и сръбския. И се готвиме да си хванем една кола, която да ни закара до Ниш директно. Шансът е много голям, аз съм оптимист, това ще стане. От колко време вече сме тук? Няма идея. Час по-късно се намираме все още малко след сръбската граница. Решихме да повървим пеша, за да има някакъв прогрес. Но въпреки това няма да паднем духом. А все още сме на същото място. Току-що се качихме в първата спасителна кола и се возим за Ниш. Хванахме директна дестинация. И това тук в момента е Димитровград. Pa tako i Maron sa Peđu kad je bilo, za flašu, jebem ti flašu. Na servis ono kad su menjali pored kabel na tahograf. Намираме се на Челек кула School Tower.
Добър дан! Намираме се в Ниш и това, което правим е да стопираме обратно за България от дома. Така, широко отворена, за да се вижда отдалече. Важно е и палеца да изпънат. Колкото повече, толкова повече се забелязва. И половина. Сега е време да си ходим. Колко километра е позволено максимум? Тук е 60 до 80. И той може само мене да стопира. Да. Аз, той странец не смее да стопира. Малко е тесничко, може да се справя. О, няма проблем. Коментар няма ли да направиш? Това е нашата спасителна кола. Ура! Това е фокус. Малко.